пиринско ледено е пиво студено филтрирано под точката на замръзване. За да лансираме новия продукт в дигитална среда, разделихме подписа на марката «Родено от леда», за да освежава на две и разказахме отделните истории в две фази. За да стартираме кампанията, използвахме една простичка истина за планинарите. Няма нищо по-освежаващо и желано от ледена бира на върха. В повечето случаи това е просто химера. Не и на 30 юни, когато за да покажем новия продукт направихме вероятно най-високия семплинг на бира в света. Качихме 120 бутилки от новото пиво на първенеца на Пирин Вихрен на почти 3000 метра надморска височина. Изненадахме всички качили се на върха в този ден с ледено студена бира, превръщайки изкачването в още по-незабравим момент. Семплирахме 120 човека, от което генерирахме над 240 споделяния. Историята разказахме с онлайн видео, което достигна до над 400 000 гледания и 300 споделяния. Не спряхме до тук. За да пренесем свръх освежаващото усещане в градска среда, взехме вода от най-високите извори в Пирин, всички над 2300 метра надморска височина. С нея създадохме специални халби от лед. Заедно с продукта ги изпратихме към инфлуенсъри. Те откликнаха веднага и без да им плащаме, достигнахме до още 200 000 импресии. Във втората част от кампанията създадохме топло студените банери на пиринско ледено. Използвахме данните от популярните синоптични сайтове в България и създадохме динамични банери, които се активираха само при най-топлите часове на горешниците през юли. Банерът водеше към сайт, на който всеки желаещ освежаване можеше да се регистрира за безплатна каса от новото пиво само в най-топлите часове на деня. Така, ако се чудиш кога за Бога да изляза навън и проверяваш температурата, получаваш банер в реално време и реална температура, който те освежава. Така, през Digital успяхме да превърнем семплинг за 120 човека в дигитална кампания за над 500 000 души. И лансирането на Пиринско ледено се оказа най-успешния лаунч на Пиринско.